Китайците казват, че всеки дълъг път започва с първата крачка. За нас това беше ескалаторът на Софийското летище. Самолетът на катарските авиолинии е супер луксозен и типично арабски. Скуп глезотийки за пътника. Възглавнички, одеяла, маски за сън, тапи за уши и дори меки чорапи, парфюм и крем за ръце. Прекарваме двата полета от София до Доха и от Доха до Хонг-Конг, общо 15 часа във въздуха, по-леко и приятно с помощта на тъчскрин мониторите пред всеки един от нас. Те още в началото недвусмислено ни показват, че сме в арабски авиолинии. Ето как. لراحتكم وسلامتكم يمنع التدخين منعا باتا على متن جميع رحلاتنا. التدخين في دورات المياه خطير وسيتسبب باطلاق جهاز كاشف الدخان. Още докато наближаваме летище Хамат в Доха, имаме чувството, че ще кацаме на база на извънземни. През нощта се вижда супер ясно как пустинята е разчертана само на правилни геометрични фигури, без изключение. И всичко, което не е жилищна сграда, е нефтена платформа. И наистина попадаме в извънземен свят. Всичко е от лъскаво желязо, кристални стъкла и блестящ мрамор. Уж е нощ, а вътре грее по-светло и от ден. Снимаме се сред тези чудеси, изложени коли, естествено лъскави, бляскави екрани, модерни скулптури, многократно надвишаващи човешки ръст, тази, например, е и детска катерушка, както и супер яка витрина на магазин за детски играчки, където тиранозавър Рекс издава истински тиранозавърски звуци. Сега казваме чао на арабските динозаври и скоро кацаме в Хонг-Конг. Здрасти, привет! Кацнали сме, оживяхме! Случайно наричат Хонг-Конг един от четирите азиатски тигъра или дракона, заедно с Тайван, Южна Корея и Сингапур. Всичко около нас показва страхотен икономически и финансов растеж. Мастодонските жилищни блокове, небостъргачите, огромните мостове и пътища и, разбира се, величественото пристанище. Едно от най-големите и натоварени в света. То е сякаш душата и сърцето на града. Хонг-Конг означава точно това – ароматно пристанище. Е, доколко е ароматно, ще разберем след малко. Тръгвайки из града, се убеждаваме, че Хонг-Конг е по-английски блестящ и по-китайски не просто ароматен, а истински вонлив. Тук живеят над 7 милиона души на площ по-малка от размерите на София, така че гъчканицата е естествено състояние. Температурата е 36 градуса, а влажността над 80%. Да кажем, че сме в сауна е твърде недостатъчно, защото сме обгазени от милиони силни и задушливи миризми, някои от които предизвикват позиви за повръщане. Здрасти! Жегичка! Яка. Се търпи, се търпи. Добре, че вее вятър. Всичко се предлага, пържи, маринова, яде и какво ли още не е директно на улицата. Денем и нощен без абсолютно никаква разлика. Един вечен туптящ организъм, който не спира и за миг да се движи, блести, мирише, крещи и най-важното да предлага всякакви стоки и услуги.
Това е прословутия женски пазар в квартал Монкок, дълъг повече от 1 км. Царство на пазарлъка. Ние си го кръстихме бащата на Илиенци и също здраво се пазарихме, което се оказа доста забавна дейност. Естествено, не пропуснахме да посетим и някои от големите школи по Винчун. Тази, например, е школата на Люн Тинг. А сега влизаме в залата на грандмайстор Нгъ Чун Хонг, ученик на плеяда големи винчун учители, между които и великият грандмайстор Вонг. Тук ни изпраща лично грандмайстор Нино Бернардо. Да, както казва Боби, това е истината за бойните изкуства. На първия етаж ресторант, на втория, както видя от тази табела, публичен дом, а на третия е школата на майстора. Съвсем като в китайски кунг-фу филм. На сутринта сме в близката градинка, за да поиграем тайчи с местните майстори. Между 8 и 9 всяко празно пространство тук се запълва от практикуващи. Работещите правят по някоя форма на път за офиса, а пенсионерите дълго и педантично повтарят отделни елементи. Истински пример за нашите възрастни хора, как леко и приятно могат да прекарват старините. Много неща са забранени в парковете и градинките на Хонг-Конг, но тайчи е винаги разрешено. След тренировка отиваме да се разходим. От алеята на звездите се открива чудесен изглед към залива и остров Хонг-Конг, където са най-скъпите жилища, хотели и офиси. Земя за избрани. Алеята на звездите е един от символите на Хонг-Конг и е реплика на алеята на славата в Холивуд. Това е съвсем естествено, имайки предвид, че заради огромната си филмова индустрия Хонг-Конг е наречен Холивуд на изтока. Тук е пълно със звезди и отпечатъци от ръцете на големи кинозвезди, като Джет Ли, Джеки Чан, Мишел Йон и, разбира се, великият Брус Ли. Неговата статуя в центъра на алеята е притегателен пункт за всички туристи. Снимаме се и ние. Качваме се на метрото, за да отидем на гроба на Ипман, който се намира навътре в континента. Хонг-конгското метро е известно с 99,9% точност, ежедневно превозва над 4 милиона души и линиите му са дълги над 200 км. По пътя спираме в един от най-големите и значими таоистки храмове в Хонг-Конг – Фун Ин Син Кун, основан в началото на миналия век. Тук времето е спряло и жегата е сякаш малко по-поносима. И ето, че завивайки затъгъла на храма, някак съвсем ненадейно попадаме в истинска тропическа джунгла. Гробът на Итман не е туристическа атракция. Пътят до него е известен само на най-искрените винчун последователи. На всичкото отгоре, 2 дена преди да дойдем, през Хонг-Конг е минал силен тайфун
и сега сме принудени да се справяме с естествени препятствия. От всякъде сме заобиколени от гробници, принудени сме да прескачаме паднали бамбукови дървета или да пропълзяваме под извити лиани, а под теселе от нас на лепкави талази. Поради това, че мястото не е известно почти на никого, познатата ни хорска гъчканица е заменена от милиони злобни комари, които в ужасната жега и липсата на въздух са си истинско изпитание. Давай, давай. Изпълнили дълга си към майстора, побързваме да излезем от джунглата и още по-бързо попадаме в гъчканицата. А вътре в нея усещането е ето какво. Душевно днешния ден приключва, а утре ни чака музеят на Брус Ли. Е, гъде! Е, машина скача. А, ето там. Специален поздрав за Даскала и Емо. Петю не е в това число. Ей, как скачат рибите. Само с кепа вървиш и ловиш. Колко му? Китайска риба, бе! Тея къл нема за 5 стотинки, бе. Има много, но за сметка на това безмозъчна. Затова е много вкусно. А това е музея на хонконгското наследство. Тъй да го кажем Ермитажа. Хонконгския вариант. Heritage, да, каза. За съжаление, в музея на Брус Ли фотоапаратите са абсолютно забранени. И ние се снимаме само на входа на експозицията. Но не пропускаме вътре на таблото за посетители да оставим българска следа от името на целия Сюан Гуей. След блестящия ден настъпва още по-блестяща нощ. Ритъмът на улиците ни най-малко не се забавя. Напротив, невероятната тълпа от хора странно как се увеличава още повече. Да се чудиш откъде извира този народ. И всичко е толкова шарено и лъскаво, че чак ни се завива свят. Ето ни на нощния пазар. Боби влезе в книжарница. Да, Боби влезе в книжарница. Лъж Бариша се върти. Ето това вече е майката на Илиенци. Ако женския пазар беше бащата, това е майката. Okay. О, едно живо китайско куче. Хората ядат. Отново на Алеята на звездите, където всяка вечер от 8 часа се състои звуково-светлинното шоу «Симфония на светлините». В него всеки от небостъргачите на острова има собствена роля. То е най-дългото подобно шоу в света, затова държи рекорда на Гинес. Продължава около 20 минути, които сега няма как да ви покажем, но поне малко ще можете да усетите атмосферата. Вау, я рада вам видеть. Лаба тема.
Светофона е намерил чудесен начин да се усамоти сред тълпата. Нещо, което на нас сега не ни се отдава, защото отново потъваме в навалицата на път за вкъщи. Утре ни чака Макао. Ай, ти да се чао ни да? Ай, 我 生下来就会啊, 你不知道。 哎呀，屁呀！ 'Пристигаме в Макао. То е, подобно на Хонг-Конг, район с особен статут в рамките на Китай. Двете са на разстояние около 40 минути път с кораб стрела. Бившата португалска колония е очарователна среща на изтока с запада. След адската жега и влага на Хонг-Конг, тукашните 24 градуса са ободряваща свежест и един вид почивка за нас. Билетчето за градския транспорт е 30 наши стотинки и ние се качваме и слизаме колкото пъти си искаме на различни автобуси. И така обикаляме голяма част от двата острова, които съставляват малката държава – Макао и Тайпа. Привет! Здравствуйте! Вървим си из Макао. Загубили сме се в момента. Се загубихме, така се и намерихме. Между впрочем, помогна ни един българин, който срещнахме на улицата. Което за пореден път доказва, че народът ни може да е малък, но за това пък е навсякъде. Накъдето и да погледнем, виждаме останките от колониалното присъствие на португалците. Чувстваме се като някъде из Европа. Качваме се и на известната крепост от 16 век, построена от йезуитите, за да пази града от атаките на холандците. Ето ни сега на йезуитската крепост в Макао. Пиамбира. Пиамбира. Ето, между другото, не е хичко. Защото Боби каза, че... Здравейте, Боби каза, че... Боби каза, че... Кога друг път тази, да? Кога друг път ще пием бира на крепост? Ей го, най-големия пиеница. В португалска крепост, китайска бира. В португалска крепост, китайска бира. Езуитска при това. Той Макао. Португалска и той езуитска. Възстановили баланса на течности в организма, продължаваме с градския транспорт към Тайпа.
където са повечето хотели и казина. Поради огромната хазартна индустрия, често наричат Макао Монте-Карло на изтока. Ние не идваме да залагаме, а да видим известния спектакъл Съкровището на дракона. 360-градусово мултимедийно шоу, което се изнася в специален за целта театър, наречен Балон. То ни пренася в съвсем различно измерение и е изключително впечатляващо, направо ни оставя без дъх. Това е едно от нещата, които човек трябва да види наживо, но въпреки това ще ви покажем поне малко. Съкровището на дракона отиваме да открием още едно съкровище – Венеция. И то на третия етаж на Венецианеца. Мол и казино – реплика на Венецианеца в Лас-Вегас. Само, че този в Макао е в пъти по-голям. Той е втората по големина сграда в света след заводите на Боинг. Тук венецианският канале Гранде е в реални размери. Венецианската красота е в пълния си блясък, а гондолиерите – за разлика от венецианските, наистина пеят. През нощта се чувстваме съвсем като в Лас-Вегас. Освен с казината, Макао е много известно и с фойерверките си. Доскоро островът е бил най-големият производител на празнични илюминации в света. Днес се провежда един от туровете на тукашния международен конкурс по фойерверки, така че спираме за малко да се полюбуваме и на това вълшебство. Преди да успеем да се окопитим, ето ни отново в самолета, на път за Филипините. Para sa inyong kaalaman, ang paninigarilyo ninyo ay ipinagbabawal sa kabuuan ng ating paglalakbay, maging sa loob ng palikuran. Този път полетът е само 2 часа и неусетно кацаме в Себу.
Себу е четвъртият по големина град на Филипините и наброява около 2,5 милиона души. Още от изхода на летището, услужливи таксиджии ни предлагат най-различни ценови оферти за едно и също разстояние. Но ние сме подготвени и не позволяваме да ни измамят. Да се види как сме се настанили. След всички опити да ни измамят. То не е свършило още. Да, бе, да, то те първо се почва. След около 20 минути път с таксито се настаняваме в квартирата, която сме наели. И бързаме да излезем на улицата, за да се смесим с тълпата. Ако Хонг-Конг ни постресна в началото, но на третия ден вече му бяхме свикнали, то Филипините директно ни уджат шамар. Контрастът е толкова голям, че чувството на шок ни държи почти до края на двуседмичния ни престой. Миризмите са невероятно агресивни и могъщи. Не се сменят една с друга, а присъстват всички заедно непрекъснато. Поради ежедневните порои, водата от отходните канали, които опасват всички улици, се излива и просмуква навсякъде. Така че общата миризма, която надделява, би могла да се опише като гнилуч или разлагащи се боклуци. Ефектът от тази воня се увеличава благодарение на огромната жега и влага, които ни държат потни през цялото време. Денем и нощем, с климатик или без. Реално никога не изсъхваме напълно. Оставяме за после по-детайлното вглеждане в местния колорит, защото имаме да изпълним най-важната задача на цялото ни пътуване. Да се представим в школата на Досе Парес и да се видим с самия Сюприм Гранд Майстор Какой Каньете. Още в началото на знаменателната среща изпълняваме дълга си към нашия учител, грандмайстор Любомир Йорданов, благодарение на който сме тук. Искам да предам специални поздрави от грандмайстор Любомир Йорданов за нашия сюприм грандмайстор, Какой Каньете. За развитието на Босе Парес сюприма и ескридо в Европа и България. For your contribution to the development of Dose Pares Escrima in Bulgaria and Southeast Europe. Oh, thank you very much. This is for you. Сириако Каньете, или както му казват Какой, е истинска жива легенда не само за ескримата, но и в световните бойни изкуства като цяло. Един от основателите на Досе Парес още пред далечната 1932 година и родоначалник на стиловете ескридо и пангамот. В момента е на 95, а до преди две години не е пропускал тренировка. През дългия си живот е приел над 120 предизвикателства за двубой Хуего Тодо, бой без правила, и е победил във всички от тях. И така, на следващия ден тренировките започнаха. Ритъмът на тренировките е сгъстен максимално. Тренираме по два пъти на ден, сутрин и вечер.
Вечерните тренировки се водят от грандмайстор Чък Каньете, внук на Сюприм грандмайстора. А сутрешните тренировки от грандмайстор Джон Мак, който е най-добрият ученик на Какой. И подобно на него носи силен дух и страст към ескримата. Затова, независимо, че не е от фамилията Каньете, именно той е главният инструктор на школата Досе Парес в момента. В края на всяка тренировка извършваме следния свещен ритуал. И така, до следващата! После пък, по пътя за вкъщи, отново потъваме в безкрайните филипински контрасти. Къщите от ламарини или кашони, без ток, течаща вода и скал вместо пот, се редуват с бляскави молове. Хората, теглещи като животни самоделни рикши с по двама-трима души вътре, се разминават с супер луксозни лимузини и джипове. Отново тренировки. Тук, например, Джон Мак показва техниките с нож с правнука на Какой Каньете, Денис. После отново свещения ритуал. И после пак се гмурваме в контрастите. Чудите се защо звучи коледна музика? Ами защото вървейки по улиците чувахме точно това. От всяка будка или магазин свирят усилени до край коледни песни. А в моловете вече дори са сложени блестящите елхи и украси. За филипинците коледният сезон започва на 1 септември и съответният коледен дух е навсякъде, колкото и странно да беше това за нас. Още по-впечатлени сме обаче от вечните усмивки на филипинците, от техните непрекъснати поздрави и всякакви мили жестове към нас, едни напълно непознати. Никой не те оставя на улицата сам, докато не ти помогне до край с конкретния ти проблем. Решаваме, че независимо от бедността и големите контрасти, сме попаднали сред най-щастливите хора на Земята. Това тяхно щастие не се помрачава дори от ежедневните супер поройни дъждове. Ето ни! Астротропическия дъжд. Вече се прецакахме да минем през на... Ти снимай какво е по улиците. Мани е нас. Снимай нагоре по улиците. И нагоре по улиците виж какво е. Какви реки, какво нещо. При нас ще приказва обводнява. Я гледай тук какво е. Окей, малко си изпразна тази обувка. Си е там бе.
Гледащите по улицата момчета ни поздравиха все едно сме стари познати. Но както вече казахме, филипинците са си такива. Превръщат се в част от тяхното голямо весело семейство. Ние се дивим на тропическия дъжд, но за тях подобни порои са ежедневие. За един месец през дъждовния период валежите са около 200 мм. За сравнение, целогодишно в София падат 500 мм. Трафикът ни най-малко не се забавя, а хората, които и без това са си по джапанки, просто си ходят във вода до коленете. 10 минути след края на дъжда, всичко изсъхва и става по-старому. Основният транспорт в Себу, а и в повечето филипински градове, освен такситата, са прочутите джипните. Думата идва от джип, защото това са видоизменени варианти на американски военни джипове. Най-често в тях се качваш и слизаш в движение. И въпреки, че ги наричат връх на кича, някои от тях са истински шедьоври на тенекиджийството и изобразителното изкуство. В неделя сме свободни от тренировка, затова решаваме да отидем до един от местните курорти – Белите пясъци. Тукашните плажове са известни именно с чисто белия цвят на пясъка си. Белите пясъци е хотелски комплекс от затворен тип, с каквито тук е пълно. И зад дебелите му стени и солидна охрана не влиза дори малка частица от проблемите навън. Един истински, старателно поддържан рай. Тъй като сме на съседния за Себу остров Мактан, не пропускаме да посетим и извора на Лапу-Лапу. Голям парк Сезаро, посветен на най-големия филипински герой – Лапу-Лапу. През 1521 година в Себу акостира великият португалски мореплавател Фернандо Магелан. Той е първият откривател и колонизатор на Филипините в името на испанската корона. Именно Магелан създава Себу като първи истински град на целия архипелаг. Местното население не оказва никаква съпротива и приема испанците много радушно. Не така реагира обаче вожда на съседния остров Мактан, Лапу-Лапу, който още при първия опит да бъде нападнат от Магелан и неговите войници, убива великия мореплавател без много да му мисли. Сега на мястото на битката, освен паметника, който видяхте, седи и тази плоча, за да се помни завинаги мястото, където Лапу-Лапу е отблъснал европейския агресор. На другия ден тренировките продължават в познатия ни ритъм. Между тренировките се разнообразяваме, посещавайки различни интересни места в Себу. Като Магелановия кръст, поставен от самия мореплавател през 1521 година, който в момента е в реставрация, базиликата Санто Ниньо, първата църква на Филипините, датираща още от 16 век, крепостта Сан Педро от 1565 година,
също първата такава сграда на архипелага, където на Боби му попадна един крис от 16 век и помоли да се снима с него. Както и тукашния богаташки квартал Беверли Хилс, в центъра на който е най-големият таоистки храм на Филипините, построен през 1972 година. Един от неговите основни пазители е дракон в естествен размер. Срещнахме и един-двама даоси, правещи своите форми. Едно наистина красиво и умиротворяващо място. Продължаваме с ежедневните тренировки. Накрая идва време за спаринги. В шеги и закачки тренировките стигат своя край и е време за снимка за спомен с всеки от майсторите. Благодарим им горещо за всичко научено от тях и обещаваме да се върнем пак.